Здравейте, аз съм Шаръл Хекс и добре дошли в последният клип за тази година. Днес ще играем Flashing Lights. Играта, която ни позволява да бъдем полицаи, доктори или пожарникари. Като първият път бяхме полицаи и играта наистина ви хареса. Също така са направили един доста голям апдейт, който се надявам да я направи още по-интересна. Преди да започнем с играта обаче, искам да пожелая весело изкарване на новата година до вечера. Разбира се, през следващата година продължаваме по същия начин, плюс че работя по няколко проекта вече от няколко месеца, които ще реализирам през 2023, така че съм сигурен, че ще бъдете доволни. А днес ще бъдем доктори. Ако желаете да пробвам пожарникарството в играта, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да започваме. Чудно ми е дали като се избера доктор, ще бъда отново с Гошо. Или ще трябва да си направя нов герой. Така, доктор. Болницата в града. Еми, трябва да си направя нов герой. Ще бъдем с женски герой този път. Защо всички жени са направени такива? Някакво с мъжки глави. Игра. Стига, бе. Да им бяхте добавили поне една перука отгоре. Оле, майко. Еми, айде, ще бъдем ето тази. С коледна шапка. Очила като от матрицата. Тези тук бяха такива, нали? Да. Даже имаме и маска. Разбира се. Така. Еми, да започваме. Може да си меня ролята и да си избера превозно средство. Я да видим с какви линейки разполагаме. Най-добре де е джип. Мога да и променям светлини и други глупости, обаче нека се седят така. Така, опа, спауна се. Ето го отвън. Горе в ляво може да видите колко ми е репутацията и колко съм настанил в болницата. Ай, разбира се, мръднах си камерата от другата страна, така че да може да виждате мапа. И сега чакаме за сигнали. Добре. Веднага получихме такъв. Алергична реакция. Добре. Отиваме. Опа-да. Палим. Няма да пускам сирените. То май са двама човека всъщност. Къде се намират? Оле, в съседното село. Там където взехме последният случай май миналия път. Мисля, че са подобрили карането. Усещам го като една идея май по-добре. Или просто тази линейка е по-добра от патрулката. Радвам се, тази игра има сериозен потенциал. Нямам идея колко струва по принцип, но ако я пуснат безплатна и добавят още неща, може да стане, както ви казах, ефтината версия на GTA. Само не знам защо мапа зарежда по този начин. Добре, увеличих графиката на макс. Явно не е била на макс. Така е много по-добре. Тук май пропуснах още няколко болни човека. Я, счупих нещо в играта, не мога да повярвам. Добре. С този ефект на замъгленост няма да се разберем обаче докато карам колата на First Person. Чакайте, че дарох мигач вместо аварийни. Аха, ето ги. Добре. Слизаме. Пуснахме аварийните. Мръсна газ. Моли да вляза вътре? Вратата е заключена. Комши! Отвори, баце! Жената ще умре вътре. Бързо! Трябва да намеря начин да проникна. Чакайте малко. Сещам се! Багажника! О-о-о-о-о! Ще разбивам врата! Кажи често. Аре де! Добре, свалям. Отворих я! Боже господи! Аз съм най-великият доктор на всички времена. Така. Здравейте, госпожо. Не се притеснявайте. Трябва да взема обаче чанта. Медицинската ми чанта. Една секунда. Добре. Тръгваме. Бомба. Сега ще ви помогнем. Не се притеснявайте. Нека ви проверим. Така, гледаме крака.
Разбира се, че има пулс, оставай да няма пулс. Все пак да проверя навсякъде. Може да изкочи нещо, пък и ми вдига репутацията. Ето на главата изкочи нещо. Какво изкочи на главата? А, че диша, добре, и че е в съзнание. Много, много добре. След като и направихме проверка, трябва да й дадем антихистамин. IM. Така. IM shot, което е инжекция. Така, ето го. Трябва да я съблека. Чакайте малко. Така, то колко рязко стана, аз просто исках да я попитам, не да и ги свалям директно. Добре. Ами, започваме. И сега трябва да я закарам към болницата. Явно доста силна алергична реакция има, че да я карам към болницата. Добре. Тук обаче мисля, че не разполагам. А, имаме. Добре. Не, нямаме. Да. Предположих. Нямаме носилка. Еми, ще трябва да я взема на ръце. А, изпратихме линейка и готово. Взеха я. Малко нереалистично, защото линейката наистина не дойде, а просто я изпратихме. Но да, важното е, че си свършихме работата. И сега отивам да си сменя превозното средство, за да мога аз да си карам пациентите, ако стане такова нещо. Опа! Ето тази линейка. Ми се струва супер. И бърза, и голяма. Така. Бързо! Къде е нашия приятел? Пак в същото... Не! В горното село. Така. Пазете се! Мале! Добре, че колите не се чупят. Ако добавят реализъм и в тях, ще ми трябва доктор на мен. Не на тоя. Не за този, който отивам. Входа е от тук. Ще минем напряко, защото сме тарикати. Ох. Айде, че то човека ще умре, докато стигна. Е, това трябва да е къщата. Така, стоп. Е, пак дарох мигача, ма живи и здрави. Надявам се да е отключено. Опа, чантата си забравих. Стойте малко. Така. Тичаме. Имаме и дефибрилатор, който значи, че все някога ще трябва да го използвам. Пак е заключено. Опа. Айде. Къртим. Готово. Откъртихме. Не мога да нося повече от един предмет в себе си, което ме дразни. Но нищо. Къде е умрелия? Така да е. Пича с алергията. Ехо! Ох, как бъгва. Това трябва също да си го оправят. Аха, ето я. Ох, аз си изгубих чантата по пътя обаче. Отивам за нова. Добри ден, добри ден! Дайте да ви проверим сега. Дишате като гледам. Аз обаче скоро няма да дишам. А така, трупайте репутация. Имаме пулс, съзнание и дишане. Искам да намеря някой, който му има някакъв сериозен проблем. Така. Еми, трябва да направим пак същата процедура. Надявам се скоро да имаме нещо по-различно от алергична реакция. Добре, една секунда, отивам за носилка. Този път аз ще ви закарам. Това обаче няма как да го вкарам в къщата, нали знаете, или мога. Няма да мога. Лошо. Готово, би трябвало да сте вече на носилката. О, да. Оле-ле. Топ доктор. Докторка, чакайте малко. Я, автоматично се качи. Бомба. Потегляме. Би трябвало сега да ми дадат много повече reputation points. Заради това, че... О! Това пък откъде го...
Госпожа, надявам се всичко отзад да е наред. Кара малко бясно, ама... Не за ваша сигурност. Леко, бе! Да не щупите отзад линейката, после вие ще плащате. Какво си мислите? Аз май ще умре, докато стигнем. Аха, поде се! Токио Дрифт! Искам да има бясна катастрофа. Или умираш човек. Да използвам дефибрилатора следващия път. Така, минаваме малко напряко. Само част не знам защо карах към пожарната. Нещо се обърках. Нищо, ето я болницата. Тук сме, не се притеснявайте. Опа. От другата страна трябваше да ви спра. Да. Опа, ле, отваряме. Айде да разтоварим багажа. Така да е, човека. И сега? Как да го настаня тос? Къде става настаняването? Аха. Малко ме съмнява. Ама ще се опитам. А, стана работата. Така. Оп, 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 оп. Добре дошли. Вие сте в първа градска болница. Тук ще ви убием, ще ви помогнем по възможно най-добрия начин. Не се притеснявайте. Охо, за това, че я доставих плюс 55 репутация. Браво, браво на мене. Най-добрата докторка съм. Айде, вкараме тук и сме готови. Чакаме следващата доставка. Така да е, пациент. Най-накрая катастрофа. Ето я катастрофата. Улили! То умрял, ма? Така. Бързо! Тичаме! Тук нещата не изглеждат никак добре. Няма пулс! Няма пулс! Отново няма пулс! Лошо! Аз мисля, че имаме умрял човек тука. CPR трябва да направим. Добре. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Айде! Айде, ставай! Чакай сега. Чакайте малко, трябва ми ЕКГ, обаче аз и трябва да го направя. Какво трябва да направя? Да пробваме с дефибрилатора. Така. Първо трябва да и махнем дрехите. Така. Закачаме ги. И пускаме ток. Раз, два, три. Чакайте, трябва и такива да сложим. Добре, добре, добре. Мислих си, че само с тея ще станат нещата. Готови ли? Готова ли сте? Надявам се да сте, защото нямат избор. Така. Бръс! Така. Би трябвало вече да има пулс. Сега трябва да я закараме. Готово. Айде, милейди, потегляме. Един спасен живот. Оп, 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 оп. Готово. Поне сме близо до болницата. Първата ми катастрофа. 245 репутация. Ще вземат да ме препоръчват, твърде много ми се струва. След този случай. Ще ме пишат във вестниците. Така. Оп, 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 оп. Айде отново в първа градска. Чакайте само. Ето така, за да ми е по-удобно да я сваля. Добре. Аре? Така. Това е малко досадно, че слизането не става автоматично, а трябва да го правя. Отваряйте, отваряйте, бързо, бързо! Карам почти труп. И готово! Само едно ми даде! А не ми даде никаква репутация. Срамна работа. Да не видим още жертви? Мисията все още не е приключила. Това не го очаквах. Наистина не очаквах от играта да се изтресе носилката, ако не затворя. Бре, реализъм? Еми, връщаме се. Аха. Той е бил в колата. Добре. Слизам бързо.
Взимаме си чантичката и да го прегледаме. Ох, жена. Две жени са се сблъскали. Какво беше тука? Диша, има пулс. В съзнание. И... проблем с врата най-вероятно. Добре, да опаля. Трябва да изложа такава яка на врата. Само че... как става това нещо? Аха, ето го. Добре, готово. Трябва да я транспортираме. Добре, сега ние ще го направим. Искам цялата мисия аз да си я направя. Опа. Готово. Бомба. Настаняваме. И потегляме. Това е. Не би трябвало да има други жертви. Айде! Мръз на газ. Тук е сръчно. Бре! Колко добре влязох само. Айде, стигнахме, не бойте се. Вие поне сте жива. Той другата трябва да е жива, не уж. Мръз на газ. И очаквам поне на 400 точки да отида. Да видим. Ще ми даде ли повече? Охо! Не, пак 55. Еми колкото толкова. Хората, тук ще приключваме с този епизод. Надявам се играта като доктор да ви е харесала. На мен лично ми хареса повече, отколкото полицейската. Надявам се и на вас. Ако е така, не забравяйте, разшувайте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сидите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!